Ядоланко, кажи ми сега какво се случи преди малко. Преди малко дойдеха съдия-изпълнител, частен съдия-изпълнител и оценяват, оглеждат вайтона. Сега аз им казвам, че е от движение, вика не, ще дойдеме да го прегнеме, да видим. Абе, какво му пречи да не се... Ама он е на трупчета, абе, това не пречи нищо. Ама не, нема трупчета, понаятие от вайтон. Беше в лице, питам го, момчето, какво си учил, какво си завършил, вайтон, познаваш ли, видвал ли си, мълчи, не казва нищо. А да го мерим, примери, колко е дълъг, колко е широк. Обяснявам му къде, какво е щупено, кога го купи собственик, там аз казвам, че мил. Направиха нека опис, подпиши се тук, на 4-5 места подписах се. Ще дойдат обторник да взема кон от некъде тук, да го прегнем да видя дали се движи. Аз казвам, че е от движение, че всичко е нормално. Не, ние трябва да видим. Добре, и сега ще взема, ще накарам кмета на селото тук да вземе от някой кон, да го прегнеме тук и да го изкараме. Това сметам и друго, че това не трябва да стига до това положение. Ама вече си стигнал и е трябвало още когато си го продал, тогава да покажеш на купувачите, че е в движение. Тогава не са го пробвали, така ли? Файтонът си бе от движение и го взимаха на обед и у 5 часа ми го докара щупен. И кое щупено? Качемилката и една дъска на душемето. И казва това собственико, моля ти се, нема на никъде да се обаждаме, да ни се не смят хората. И после казвах и на тия тук, съдиите, починаха вече разправиите. Я го ремонтирах. Възстанових си го всичко и сиди тук. Сино му некъде в Франция, некъде е художник, бил на морето и оттам жена му се обажда, вика, майстор, ти продаваш файтоне, колко струва? Они не са знали, има нещо между баща и син, не са казвали какъв е пазар. Викам, бе, един файтон съм правил на съвета, всичко по изчисление, толкова и аз съм го правил, нали, като дарение, не като търговско, такова. Не съм ги взимал печалба и това. Един файтон съм прави 2 години от 5-6 човека. Я не мога направя сам. Единствено, тук обажа ми се сутринта и след обед идва. Те с колата оставят говоря, аз си бодисвам тази порта, а файтоно бе тук. Лега он под файтона, гледа файтоно, убав и такова, дойде. Майсторе, знаеш, аз за 15 000 лева ще прибия. Ще докарам утрите тук, аз имам утри, имам такива, каза колко такива. Кой е това сина? Сина му. И с дърпаваме, почнаваме вече, разправи, дъщеря ми си беше вътре, излезна, вика, какъв спор става, какво? И вика, така, вика, я доколко знам, татко си е върнал парите, окото ми върна, щупен файтоно и сака да... Такова, викам, тези си парите, ни бе ги броил, ни бе кади бех оставил, викам, капарата не ти дава. Нали, как си е, така, пише у книжите, че капара се не връща. Питам след това, няколко адвоката. Румен Джурджиев, имам бележка от него, членове, али не и всичко. Питам Витан Джурджиев, тие, не знам дали ги познаваш, един мой ученик има, сега не мога сета за името. Викат, капарата не се връща. Човек ма даде на съд, я бех спукал язвата, не мога да ида, докторката даде медицинско, че не мога присъствам на делото. Делото го гледале. Я имах свидетел от София, човек, къде му съм правил файтон и он има сервиз за ремонт на леки коли и обслугва народните представители. Там некъде е близо. Точно се казва. Човек, дойде от София, му бе правена операция на анус и купил колата, го докара. И се яви и тук те комшията Железар ми помага да работим. Двама свидетели, другите, един старшина има, вика, не мога да бъда свидетел, защото ми не разрешават да работя. Те появиха ли се на делото, твоите свидетели? А? Твоите свидетели не, бяха ли на... Не, на делото, обаче техните показания ги нема от това, от делото. И изписа, ама вече делото го гледале без мен.
И викам, айде ще идеме да видим Русица Янко, ако направи. Викам на дъщеря ми, качи се ти да се не качвам я. Болен и мощел. Она се качи, вика, тя каза да се качиш и ти. Качи ме си, она вика, осъдили се. Е, как така бе? Ето така. Нямам го даваш нищо. Я гледай тази папка, това са всички такива дела. А защо не си обжалвал решението? Решението го обжалвахме. И излезна там една писателка, сега не мога се та, къде даде шарена черга, ако я знаеш как се казваш. Сега не мога ми дойде около. И намерихме дори това сутирката, къде е Каралпа и това не и тия. Обаче на второто дело не питат свидетели. И ние седим така, они си разменя някакви документи, двете адвокати, дадо една папка на съдията, он си затвори папката и ние стоим и гледаме. И излезнаме вънка и край. И они потвърдили решението на първото инстанция. Получих я решението всичко и накарах Витан Георгиев да дойде, отиде Витан, прочел делото, имам препис от това. Твоите свидетели, вика, никъде не ги пиш. Нема показания на твоите свидетели. И само на неговите, вика, там некоя свидетел казал, че душимето трябвало да е железно, а не дървено. Викам сега това момче, Морине, там, обуро на говедата, откъде знае и какво, като и това сега беше полице, какво разбира от Пайтон. Това се прави и така са правени всички Пайтон. Душемето е дървено. От мене съм подобрил седалката предната и съм служил балатон, за да сега по-убави обувки водотвората, не като некога как са биле. Това Пайтон на Розовица, къде е в музею, е с само дървото, без балатон. Аз съм служил балатон. А файтона на общината, той издървен ли е? Също здравено, всички файтони, това си е умекотява, това не е, нема нужда от това. Обаче, кога са завиле у нея, коня побегнал, кога са завиле, са обърнали и издънили една дъска и качемилката се стошила, това удар. А тя пише, там съдията пише, на 300 метра файтона са разпаднал. Е, сега ще го караме на 300 метра, да видим дали ще се разпадне. И те това, приключи работата. Внасах я няколко в нос и някой ми каза, че няма. Мина известно време и преди 5-6 месеца получих едно писмо от съда. Губи давно с делото, имаш право да си продаваш, но имам някакъв документ, но къде съм бъден, това къде го получи. Бе. И аз освободих, викам, най-после отпаднат. Дойде Витан Георгиев, адвокат, дължа тук му право служи някакви дърводелски и му дадох да прочете писмото, вика, спокоен си вече, няма да имаш неприятности. Е, преди две седмици частен съдия изпълнител. Пак наново. Отважам да се взимам пенсията, тръгнаме с дъщеря ми си, беше тук отпуска. И бъдам вика, а първо си взими пенсията, па после ще идеме при съдия изпълнител. Отивам я да взимам пенсията, та касиерката там ма гледа, гледа у компютъра, гледа у мене и не знае как да ми кажеш. Аз имам 25 години там от тия пенсията. И аз сетих, че бех получил това, че ще ми запрат това. Ма дида доброволно да кажа как ще го изплащам. И без да... Първият ден получавам писмото, че от сега се изпълнява, а на втори ден ми казват... Пенсията ти е депонира. Да, ма тя сега каза, че не е ти спира на пенсията. Тя, как вика она, а я как съм го понял това? И една касиерката вика, я вика, ма има ли, викаш, имаш запор на пенсия. Да беше, ма застрелял човек, беше по-добре, отколко да ми кажат, че тази пенсия, като се работил 47 години, не мога си я взем. И отидохме при нея и я дигнах малко. Повиших тон. И вона, ама не бой се, не бой се. Викам, ти знаеш как съм го преживял. И каква ми е пенсията? 241 лев. Не може ли тури запор по закон, колко пари се полагат на, нали, проценти там. Цялата пенсия не може да се я получи.
А сега вече получаваш ли? И после му отидох и они се обадили сигурно по телефону и касиерката си ми я даде пенсията. Те и сега ми дава някакво писмо, тая не мога вида да го чета ни такова. Ама това са такова напрежение и такива преживелици сега имам къде да съм престъпник, да съм обрал не знам коя банка, нямаше така да ме тормозят. Я благодаря и на обществото на Враца. Я съм дал всичко за Враца. Един от обществениците, обаждах се на Кънчо Трендафилов. Бил ми е директор у Габриел Дянов. Обаждах му се. И аз ще проверя да видя, чете ли по вестниците, какво пишат там. У конкурент пишат и снимат как съм получил писмото за запор на пенсия. И аз ще проверя и ще сова. До днеска не мога никак. Им ги благодаря и на партии, и на всичко, че се обзова. Само вие, журналистите, където е тая теменушка, можа да положи някакви усилия. Те и ти имаш желание, както се вижда отгоре. Но до къде ще стигаме, не знам. За какво си мечтаеш? И какво? Нищо не мога. Не спря всички мечти. Не мога повече. Ай казах, я ще направя нещо, което не е правено в България. Какво мислиш да направиш? И нещо ще го направя, къде няма го кажа. Ама... Щом съм такъв престъпник, ще ми докажа да гледа и външния свет каква справедливост има в съда в България. Най-кротчо човек. Аз съм на 87 години. Нека дойде човек, че ме е видял пиян, че ме е видял кръчма, че е дошъл клиент и я не съм го обслужил. И нека кажа, че аз съм някакъв... мошенник, разбойник или това. И сега ме изкара от един път най-големият престъпник. Ще ми запират за пенсията. Ще ми продават това на търк. Откъде на къде? Какъв престъпник съм я? И понеже Майя Манолова дига парата за тия частни съдилища, они бързат да вземат парите, за да могат да си го правят сметките. А не може изчека. Ако ой на съдия, вика, аз ще изчекаме. Малко няма. Няма съдигна, няма файтоно да замине на никъде. Сега му предупреждава да го не продавам. Бе, ако е било за продаване, до сега да съм го продавал и да съм обявил, че е откраднат и че е това изчезнал и край. Нека реват как он лъже, да лъже и я. Ама Витан Георгиев вика, няма да правим такива работа. Кажи ми, ти подписа сега няколко неща. Разбрали какво подписваш? Кое? Сега подписа тук няколко листа. Не ги знам какво. Подпиши тук, подпиши и подписах. Какво да правя? Не мога да се биеш, не мога. Аз имам оръжие. Може да ги срещна и да ги такова. Имам документа, оръжие, имам оръжие. Я му казвах на това мъж големио. Разбран, така с него можахме да споделим и разбира и от файтон, кое какво е. Я му казах, един тук дождата ма крадна, я поправям и такива машини, прескачки. Един човек ги оставил тук, я бех на Враца и това циган купава канале тук на един човек, дошал, взял машината и казал, сестра ми беше на 90 години. И брат ти каза ми, дадеш машината си попръскам дърчетата. Ни го знае, ни го познава. Одилта я продал и се върнал втори път. И обиколял тук всичките стаи. Какво намерял? Натоварял си на колелото и тук комшията, децата му бе мъните и ми вратат по телефона. Вика, деди дожи, че у вас един крадец. И аз го обидах един път минува тук. Купава, къде си бе? Откъде си? А аз съм тук, копам канале. Ми, какво дириш тук? Ми, шо да на туалет? Абе, тук ти копаш там насред село, идиш тук на туалет. И вика само това. Секретарката на съвета у нас е на послен кметиц. И на суми. Вземе лека кола, пак устрещени имаше таксиметри. Качиме се и го срещнах на това, на пригробището.